Здравейте, скъпи търсещи! Днес бих искала да разгледам темата за родителството и по-конкретно, кога едно дете започва да командва. Случвало ли ви се детето да каже: да, мамо, ти казваш не, ама тати ми каза да? Или другата ситуация, в която вие сте в магазина, детето казва: искам да ми купиш тази играчка, моля те, мамо, много ми харесва. Вие му казвате: не, днес няма да купиме играчка. Детето започва да се тръшка, започва да крещи, да плаче и бащата в случая казва: добре, нека да му купиме играчката, мирте. Какво се случва обаче в този момент? Детето разбира, че може да заобикаля границите и в случая единият родител, в тази ситуация майката, дава лошото ченге, а другият родител дава доброто ченге. И това много често е една от основните причини децата да започнат да командват вкъщи. Как се случва това? Какви са стъпките, при които всъщност вашето дете започва да командва? Това се случва неусетно. Стъпка или първата ситуация, в която това се случва се несъзнателно. Първата е когато обсъждате решенията за възпитанието на детето, особено когато има несъгласие, пред самото дете. Дори детето ви да си играе, да си мислите, че не ви чува, в повечето случаи точно в този момент децата чуват всичко, да разбират всичко и могат, разбира се, в последствие да започнат да използват това вече тяхно оръжие срещу вас. И отново да използват динамиката, доброто, лошото ченге. Другото, което също се случва в такива ситуации, т.е. води до това вашето дете да започне да командва, е когато няма ясни правила в семейството като цяло. Нито към детето, нито пък вие спазвате някакви правила, защото много важно е, когато вие изисквате детето ви да спазва правила, всъщност вие също давате своя пример на това. Дете, можете даже заедно с детето да направите карта с правилата, кога се ляга, кога се мият зъбите, да обсъдите кой от семейството какво ще прави и когато правилата се спазват, то тогава детето влиза в една рамка и много трудно може да се стигне до ситуация, в която детето командва. Също така, много е важна комуникацията с вашето дете. Важна е емоционалната връзка. Така че прекарвайте качествено време, дали двамата родители с детето или всеки един по-отделно, но това време да го има. Лошото поведение в повечето случаи привлича внимание. И именно за това много често децата използват лошото поведение, за да получат внимание. Също не дейте да поставяте под съмнение решенията на вашият партньор. Дори когато сте в разширено семейство, т.е. да кажем единият партньор липсва или примерно живеете с съпруга или съпругата си с баби и дядовци, то това трябва да се спазва от всички възрастни. Тоест единият възрастен като каже нещо, другите дори да не са съгласни в момента, е необходимо да се съгласят. След това могат да коментират каква е тяхната гледна точка. Тоест не поставяйте решенията на партньора си или на другите участници в семейството пред самото дете, защото това ще доведе до ситуация, в която детето ви почва да командва. Не дейте да угаждате и от чувство за вина. Тоест, ако се чувствате виновни, че не давате достатъчно време, то дайте време, а не да изпълнявате всяка прищявка или всяко искане на вашето дете. Можете кратко, точно и ясно да кажете период, в който, примерно, вие ще обърнете внимание на детето си, за да може вашето дете отново да има въпросната рамка. Това, което едно дете очаква, е да работите в екип, т.е. майката и бащата да са екип, а не всеки да гледа в различна посока и всеки да има различно мнение за това как се възпитава детето. Защото, както вече казах, децата много често го усещат, го използват. Това са основните неща, които водят до това вашето дете да започне да командва. Така че следващият път, когато решите да поставите под съмнение това, което вашият партньор казва на детето ви или това, което вашият партньор изисква от вашето дете, замислете се. Кажете го, когато сте насаме. И
ви пожелавам наистина да намерите начин да работите заедно в екип, защото детето ви, т.е. поведението на вашето дете, говори за това, че е нарушена иерархията в семейството, когато това поведение е неприемливо и няма рамка. А децата се чувстват спокойни, когато има рамка, когато всеки си знае място. Затова пожелавам ви да работите успешно в екип и да имате едно щастливо и спокойно дете. Благодаря ви!